仲裁。步步高升。财源滚滚，衣食无忧。Честита Коледа! Да сте живи и здрави, дълги години. Добре, че ви има. Кой ще да направим без вас? Цан, Джо-Джо! С усмивка влизам, добро да има на тази къща. Аз Васко така ще направя. Ние напускаме в самата червената се Не. Тук значи много стъпки да има. Това аз така го разбирам. Много хора да влизат с добри намерения. 心想事成。 正心如意。 Добро. 强强咪咪。 Аз какво съм?旺财旺财。 Ванцай! Последен най-готин. Тъй нека както семейството на китайците е здраво, сковано с много любов и обич, тая къща да го потвърди и да го покаже. Ай на червеното, нали? Ай! Жестоките, страхотно, нека да върви всичко както върви до сега. Айде! Гей месец така глупа. 随起。细水长流。Старат като екологични. 堂堂圆圆，财源滚滚。蒸蒸日上。